Областен управител и кметове от региона на Стара Загора са успели да постигнат предоговаряне относно възможностите на подкомитета, сформиран за област Стара Загора по плана за справедлив преход. Сега кметовете ще имат възможност да определят и кандидатстват за средства за индустриални зони. Също така ще се финансират на 100% санирането на сградите в областта, а не както беше на 80% с съфинансиране от страна на собствениците. Имаше заседание на подкомитета миналата седмица, заедно с представители на Европейската комисия и нашите предложения, които дадохме, общините да имат право да бъдат бенефициенти за индустриални зони и от друга страна, като критерии за санирането да бъде имали живущи в самите блокове, които са пряко засегнати от енергийния преход, т.е. работещи в комплекса. Това беше също включено като критерии, като конкретно 15 до точки максимум се дават по тази позиция. Ако има над 5% живущи, които работят в комплекса с затихващи функции, да могат да получат тези 15 точки, а ако са под 5%, тогава всъщност се дават 10 точки. Но за нас беше много важно да се получи този критерий, за да може хората, които работят в комплекса, кандидатстват техните блокове да бъдат санирани, това нещо да получи съответната подкрепа от Европейската програма. 129 милиона лева ще се получат за енергийна ефективност на сгради в областта, като е завишен критерият за участващи в програмата от минния и енергиен сектор. Става въпрос, както предполагам, знаете, за одобрените териториални планове на областите, засегнати от предстоящото преминаване към въглеродно-неутрална икономика. Това са регионите Стара Загора, Перник и Кюстендил. И одобрените във връзка с това 1,2 милиарда евро от Европейската комисия по програмата за справедлив преход. Тези 1,2 милиарда лева са разпределени между трите региона, като над 81% от тези средства са предназначени за област Стара Загора. И тук искам да уточня, че област Стара Загора практически включва не само област Стара Загора, но е разширена и с 10 прилежащи общини от още 3 области. Това са Нова Загора, Сливен, Тунджа, Елхово, Ямбол, Хасково, Димитровград, Симеоновград, Харманли. Тези общини също, всъщност наравно с общините от област Стара Загора, ще могат да кандидатстват за тези средства, които за, така, за тези 21 общини са около 1,600-700 милиона лева. За първи път в България и по решение на Европейската комисия се създадаха три подкомитета към Централния комитет за наблюдение, които трите подкомитета са местни и са базирани в трите области, като в Стара Загора, той е най-големия подкомитет, той се е всъщност заповедта за неговото така за състава излезе от съвсем скоро, от преди един месец. Но той включва към този етап 25 човека. Целта беше да бъде максимално малък, за да може да работи конструктивно, но също време да включва всички заинтересовани лица. 250 милиона лева по програма Развитие на регионите ще бъдат на разположение на малкия и среден бизнес в областта до края на годината, заяви Ива Радева. Кметът Живко Тодоров информира, че община Стара Загора ще кандидатства с проекти за изграждане на индустриални зони в Голеш, АТЗ и летище Стара Загора. За индустриална зона Еленино общината е кандидатствала с проект пред Министерство на иновациите. И още 73 милиона лева ще отидат в енергийните дружества и мини Марица Исток за преквалификация на работещите там, обяви областният управител.